Бягай. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, Братче, тук чупето от бетон навсякъде всичко ври. Помните миналия път абсолютно нищо не направихме, тъй като нямахме идея какво се случва. Аз нямам идея какво правиш миналия път, аз дори не гледах. Дори не си гледал! Не. Бах ти, човек, аз защо да викам клиповете? Така. Ако се качвам нагоре, тази тъпа гарга... Брат, също лаги като... не, с това е вързано. Ето сега идва и другия въпрос. За какво ти да отвориш това прозорец, като защото до него има друг? Чакай. Аз мислех, че мога да взема въжето. What? Чакай. Скрито превесата, да. Това е яко, добре. Смятам да поставя... Чувам го. Чай, че се стреснах. Аз също зад завесата беше добра идея да се скрия. Къде е той? Добре, как няма да ме види зад завесата, брат? То с това плюн, дето си го е сложил на лицето, става да те види. Аз не знам как те вижда по принцип. Чакай, искам да сложа камерата някъде. Тоест през решетката ли мина без да я отваря? Добре, сложиха. Я да видя. Няма да забележи камера. Не чух това. Не искам да си видя себе си. Брат, то такива клечки как ще се видят? Мязат на две сакси, брат. Обувките ми паднаха. Това моите ли Не са? чух това. Не съм сигурен, че са твоите. Изглеждат като всеки номер. Видях го. Той кличва, брат, той не ходи. Не чух това. Докосни. Той се каучоти вместо да ходи нормално. Я да видя сега дали сте направили камерата. Виж, гледа на тази страна. Ако я обърна. Добре, работи. Обръща се. Това е един от бъговете, които са фиксали сигурно. Предполагам. Добре, обаче мен само е страх да... Това там е друга камера, май? Не мисля, че е камера. Камера е? Ето го съседа. Скрий се за съседа. Намали! Не го ли видя как почна да повеснява? Не. Виж колко е шумно. Така, виж. Така искаш ли? Чужа боклук, нещастен, неграмотен. Choose one fruit to eat for the rest of your life. Rubber watermelon. Ignore this video. Mango. Leave a like. Big banana. Comment a heart emoji. Big sugar strawberries. Subscribe. Fruit bowl. Do everything. How many times did I say big? Choose one fruit to eat for the rest of your life. Rubber watermelon.